Ето това, което се случи в наказателното поле на Анатолий Господинов, не прецени. Сякаш Илия Юрков максимално добре това, което се случи. Рикардиньо сложи крака си, изпреварвайки съперника за спорната топка. Мисля се, че няма никакво съмнение около нарушението, което Радослав Гидженов видя тук. Евелин Попов застава зад топката. Левски се здобива с възможност буквално да затвори тази среща, макар и да сме съвсем на старта на второто по време. Мисля си, че трети гол за тима на Станимир Стоилов ще изпрати този матч тотално отвъд възможностите на домакините. Помним, че Левски пропусна дуспа срещу Ботев Враца след неточното изпълнение на Андриан Краев. Тук обаче Евелин Попов е изпълнителя. Второто по време е на път да започне по кошмарен начин за домакините. И от друга страна да даде на Левски летящ старт след почивката. Евелин Попов! Топката е във вратата, 3-0 за Левски! В 49-та минута Евелин Попов изпрати в обратния гъл Анатолий Господинов. Левски гледа смело към трите точки. Безкомпромисно изпълнение от страна Евелин Попов в случая. Хората, които са изпълнили сектора за гостуващите привърженици, феновете на Левски, имат пълното право да са щастливи и доволни от това, което виждат като продукция от играчите на тима. След като Рикардиньо беше на точното място да отклони топката във вратата на Анатолий Господинов след изстрел на Евелин Попов, визирам втория гол, който Левски вкара. А то тук бразилеца беше с ключова роля да се пласира по-добре в наказателното поле на Анатолий Господинов и да бъде фаулиран съответно от Илия Юруков. Всяка една фаза на играта, във всяка една точка на игрището Арда тотално отстъпва на своя съперник. В дните преди двобоя Станимир Стоилов акцентира върху индивидуалната класа, с която разполагат играчите на Александър Тунчев. То до тук играчите на Левски наистина правят всичко възможно да неутрализират всичките силни страни, които иначе сме свикнали да виждаме в играта на тима от Кърджали. Бурков опита да свали към Светослав Ковачев, там обаче нямаше затруднения за Цунави. Краев